Здравейте от YouTube. Сега ще играем на кое играя с Q3. Не можах да снимам нищо. И сега ще почваме, не знам колко раунда са. Какво не знаеш колко са? Колко раунда? 10. Не. Аз пък знам... Аз ще говоря. Здравейте, потребители на YouTube, това е играта Quake Life и сега аз в Nike 6 и Q3 ще снимат Клан Арена на Campground до 10 с всичко до безкрай. И нека да започваме. Натискай F3. Супер, започваме след 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, добре, бързо. Така. Къде си? Хайде да те убие. Някъде. Добре. И сега започва нашата Клан Арена. Какво ще направят и двамата участници не се знае. Не снимаш. Да, знам, аз не снимам. Ти снимаш. И говоря на твоето видео. Не може да поснимам аз което. трябва да говоря, не ти. Все едно. И аз мога, нали? Ама ти не го правиш интересно. Как? Като мен е видеото. И аз всъщност не играя, аз коментирам играта на тези двамата. Ми, аз коментирам. Не, аз коментирам. Ти не се чуваш към видеото. Изключил ли си микрофона? Не. Напротив, чувам се. Добре, щом казваш. Ама и аз се чувам. Напротив, не те чувам. Не, във видеото се чувам. Еми, ако не се чува. И двамата трябва да се чуваме. Да, знам и. И така, да видим каква бързина... Добре, да видим. Каква бързина правят и двамата участници в днешния дуел Клан Арена. Да видим кой ще победи. И така, играем до 10, още никой не е убил никой. Но не мога да кажа същото за кръста, защото Q3 е взел и Nike 6 е взел. И двамата са си взели по нещичко. Охо, колко ти взе. Охо! И двамата участници са останали на малко кръв, освен един, а? И така да видим Nike 6 какво ще направи. След каква бързина атакува Q3. Как се срещат и как превключва Nike 6. Да видим. Човек, стига си говорил като коментатор. Не е коментатор. Не говорят, коментаторите не говорят така. А как говорят? Здравейте, господини и господа! Човек, и днес ще видим. Така ли? Тато играем дуел. И така някакъв Q1 се джайна в нашия дуел. Но понеже ние го правим сами. Така. Днеска дуел е много интересен, дами и господа. И двамата участници са в супер форма и могат... Сега е 2:11 часа и Q3 побежда. Това е камп? Не беше камп. Беше камп. Не беше камп. Беше. Не беше камп. Беше камп. Беше камп, не ми се прави, бе. Смешано. И аз мога така да скачам на стълбите и да скачаш над мен и да ме стреляш. Това и аз го мога. Ми прави го, бе. Що не? Защото е камп. Забавно е. Не е камп. Камп е. И така, дами и господа, чакайте, че ми паднаха слушалки. Паднаха ми слушалките, чакайте ме. Човек, на теб всичко ти пада.
И така, Кутри води с живота си от тът живот, защото не казвам точно му живот, защото вие може да го видите на вашите екрани, само че вие виждате Nike6. Но ако аз кажа, и Nike6 ще разбере колко кръв има противника му, което няма да е честно. И затова предпочитам да го запазя в тайна. Най-голямата тайна на света. Да знаете, че аз не записвам, така че няма как да видите от Q3 какво прави, докато Nike си разтрива някои неща. Не ми се казват точните думи. Ого. Жена, тачи колко студено надам. Студено ли? Да, ма. И сега... Сам вече. Чак само да се го... Къде? Колко мислите, че стане резултата? Не ми пука. Nike6 2 на 2 или 3 на 1? Според мен ще стане 2 на 1. Това, че на тебе не ти пука, на мен ми пука. И мистериозната тайна е Q3 на колко кръв е, защото Nike6 не е на много. Уоу! Какъв е брат? Пострежата и рандома. Много бързо е! Какво? Не отида. Бягам. Беги. Как се приготвил за камп? Много бързо се върнахте. Аз се звънях да те питам къде е Ризата, ама той ти тук е сяла. Ами, съм готова. Да. Трябва да викнем и Шаро БГ. Той както го знам как играе. Не ми след малко тогава. Искаш ли да спрем това видео и да снимаме с баща ми? Няма Ники, няма. Аз ще изиграя тук, където съм почнал с тия и ще хвърля да дикатлона. Добре, значи няма да си. Върви, да. Върви, да, върви. Вие само на клан арена ли ще играем, стига с кампър граунд. Умръзне ми вече, че чак не го играя. Къде си, бе? Стига си бягал. Така. Не мога да те убия, значи. Много зле тръгна играта за мене. Много.
За малко. Ого, как те оцелих стрела. Колко кръв си? Не казвам. А? Не казвам. Аха. Може ли това да не го качваш? Ама друг път. Стига де! Ще ливна. Добре, лефтвай. Едва Ники. Аз какво да направя, като съм добър? Какво прави тя? Само чупити прозорци и стени. Кружи. Не мога да се оцелите. Сигурно той ме цели. Раче? Единици. Къде си, бе? Опа! Аз ливам. Добре, лефтвай. Добре бе, лефтвай, какво толкова ти пречи? Ето. Добре. И това беше от мен за днес. Както виждате, той е лепна, Rage Quit. И това беше от мен, чао.